Недостатъчната информация и публичност са основните причини да няма интерес към отдаваните от община Добрич имоти. Това е констатирал кметският екип след провала на търга за наем на магазини през февруари. Обявяването на имотите за отдаване под наем вече става с техния административен адрес, както и с указание в какъв район до какъв обект близо се намират, което да позволи на гражданите бързо и лесно да ги идентифицират и съответно дали проявяват интерес към този имот или не. Втора сериозна причина за слабия интерес, за съжаление, е недоброто състояние, в което се намират тези имоти. От наемател на наемател не е полагана много добра грижа за тях. Общинският бюджет също не е бил в състояние да заделя сериозни средства за тяхното реновиране, в резултат на което към момента значителна част от имотите са непривлекателни за отдаване под наем. Затова си мислим тази година да заложа малко повече на възможността наемателите да извършват дребни ремонти в тези имоти за сметка на дължимия наем. На 2 март общината публикува пълен списък с конкретни параметри на урегулираните поземлени имоти, които продава. В момента се подготвя такава таблица и за имотите, които ще се отдават под наем. От момента, в който ние публикувахме всички урегулирани поземлени имоти, които са свободни за инвестиционна дейност, започнаха да пристигат заявления и интерес за тях. Така че ние ще... Разбира се, още малко време ще изчакаме. За тази сесия на Общинския съвет няма да подготвяме докладна записка за тези имоти, но мисля, че до следващата сесия, т.е. в рамките на един месец, ние ще успеем да разгледаме всички тези инвестиционни намерения и ще подготвим докладна записка до Общинския съвет за конкретни имоти, за които вече има намерения да бъдат взети решения за тяхната продажба. Само за 2 дни са постъпили 5 инвестиционни предложения от малкия и среден бизнес. В момента имаме интерес към парцели в квартал Рилци, имаме интерес към парцели в квартал Христо Ботев, които са с конкретни намерения. Имаме интерес към парцели на пазара, така че кой където има нужда общо взето. С каква дейност става въпрос? За търговска дейност става въпрос. Намерение за разширяване на базата си от над 20 декара със съседни парцели са изявили китайските инвеститори, които изграждат фуражен завод. Към момента дори инвеститорите са проявили интерес към 3 парцела земя, която е пустееща земя, която е съседна на техния парцел. Нашата наредба за насърчаване на инвестициите, общинската наредба, позволява инвеститорите, които имат инвестиционен клас, имат сертификат за клас В, да придобиват собственост с решение на Общинския съвет без провеждане на търг и конкурс. Общата площ на парцелите е около 15 декара. Предложението за продажба ще бъде внесено на предстоящото заседание на Общински съвет. С възстановка на автентични народни ритуали, Добрич ще отбележи сирни заговазни тази неделя. Празникът ще започне с кукерско шествие. То ще тръгне в 15:30 часа от пешеходната зона на Стара къща и ще стигне до етнографски комплекс Стария Добрич. В 16 часа пред часовниковата кула ще започне възстановка на ритуалите, свързани с сирни заговазни, кукерски игри, хвърляне на стрели. Децата ще могат да се включат в хамкане на халва и прескачане на огън. Празничната програма участие ще вземе професионален фолклорен ансамбъл Добруджа и представител на фолклорна танцова студия Добруджа. Веселбите ще завършат с сирнишко хоро. За поредна година общината и регионален исторически музей са организатори на събитието. Групово бягане е най-новата инициатива за град Добрич. Тя ще стартира тази събота, сподели за телевизия Добрич Емануела Радева, многократна шампионка и медалистка от републикански и международни състезания по полумаратон, дълги бягания и спортно ходене. Нашето желание е да я популяризираме и да стане традиционна всяка събота. Дистанциите ще са 2 км и половина и 5 км. Това е любителско бягане за всички, които обичат спорта, просто да се обединят под една обща цел и да се наслаждават от бягането. Искаме хората, които имат монотонен начин на живот, по този начин да се разпускат. Цели семейства да дойдат заедно. Няма никакви ограничения във възрастта, няма състезателен характер, просто да сме заедно и да се наслаждаваме. Мотото на инициативата е спортувайте, за да сте здрави. И се надявам родителите да предадат своята двигателна култура и на децата си. Те да се занимават не само през почивните дни, а
ежедневието им да е изпъстрено с темата спорт. Една задружност има в тази инициатива. Това не е само самата проява, която обединява бягането. Това е начин на живот, начин на хранене, постоянство, дисциплина. Нещата, които са сумарни в бягането, са действително много. Емануела Радева обясни как точно се е появила идеята за тази инициатива. Виждам много бягащи хора в парка. По-весело е, когато го правиш с някого. И когато тези хора се познават, при една открита връзка, един контакт, нещата стават доста по-забавни. Искахме просто да ги обединим. Всяка събота от 9:30 на входа на градския парк. Заповядайте! Организаторите имат идея да обогатят инициативата, като организират горско бягане и обещават много емоции и добри приятелства. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор. Let's go.